Старт. Опа, Добре, давай сега напред. А? напред. Давай, не ти го подмина, върни се. Нищо, ти от тука можеш, и от тука можеш, давай, продължай напред. Добре, приготви се за десен завой. 10. Да. После пак в десен, но не това, не на първия изход, а на втория изход. И тук някъде трябва да търсим сега за къщата. Не, върни се. Чакай, малко назад. Да, още малко. Напред, върни се, върни се. Напред? Татък. Да. Ето така, Ей, тук някъде трябва да е. Не е тази. точка. Да го намерим. Ма не, листо трябва на долната улица. Май... Не бе, няма как да Не, е там. маркираш го на долната. Ми да, мам, не е там. Просто ми беше по-близко до къщата някакъв. Я мисля, че би тук някъде. Я давай. Напред? Давай напред. Да. Ей, тук някъде трябва да е. Или? Да бе. Тук трябва да е. Дай наляво, да. Дай пак наляво. Задавам. Тук ли? Да бе, тук трябва да е. Чай, Това да. трябва да е. Там. Само... Там. Тук. И аз след сега да поразгледаме дали е тук. Само извади оръжие, защото не се знае, че дали ще има някой тук. Ами... А? Чакай. Сега ще ми го даде пак с много пътък. Не гледам да не стрелям. Абе, стрелни споко, те не получават сигнал от тежки оръжия такива. А, Добре, тръгвай ти надолу, аз тръгвам нагоре и ако намеря къща ще си кажа. аз не знам как трябва да изглежда. Ма ние Не, пеша ли трябва да се няма. прибираме после? Чакай, Не, да не. някакъв мотор. Ако си го намерил, го такой. Не мога го взема. Аз намерих също мотор. Мога го взема. Отключен е, имам шоферът стои, имам го. Убих някакъв. Вече взимах Санчес. Да, аз убих някакъв. Ей си. Взех му колата. Не може да го обясна къде съм. Те виждам, да, с представа съм, че виждам. Ето я бе. Тази е, да. Ето. След с оръжие. Да видим дали е тази. Давай. Полиция. Много. Тук няма никой. Чисто е. Дай да видим в гаража, може да има някой. Не. Той къде е гаража, брат? Обърни се. Чисто. Има някакво куче, но не това. Не, то е моето, аз Значи, го... трябва да отида да взема колата. Добре. Ела се качи да я караш после. Да. Тази кола, ма трябва ми да дадеш ключове. Да, ще ти дам за другата. Тази тая ще я карам вкъщи. Окей. Аз ще дам за другата кола. Ама не. Маче, Ма не, тази кола чакай. трябва да стои тук, Не, аз точно. Не тая, другата трябва да си. Да, другата трябва да стои тук, да Чакай, я... ти дам Ма, ключове. Чакай, ти дам само ключове трябва за да тая. преместим. Слушай, дам ти ключове за тая, защото другата няма да имаш за ниграта. добре. Еге, не? Да, и трябва граждански номер, просто е тъй. Ми дал. Карата. Добре. Дето ти ка караш, го премести до гаража, вкарай го в гаража. В гаража. Да, и го остави запалена. Ето ще свърши нафтата. А? Ще свърши нафтата. Добре, окей. Четвърка имаш ли или аз да крафна? Крафт. Добре, изчакаме да отида до магазина да крафна набързо. Ето си по-добре купи, отколко да крафташ. То магазин и без това е Black Market, е че купена. Ма и 5000, след обира ще ми дадеш 2500. Ще ги дам, то не ми е толкова за парите им влезе от магазина, трябва да взема от този 24/7 магазин, искам да взема една касова бележка. То не е касова бележка, една бележка, с която мога да спирам такова, мога да спирам самите камери, да активирам
кажеш гласота. Виж сега. Ела сега да ти обясна вътре вкъщи. Ма чакай, че колата сме паркирали. Брат, как се е боснал, Не съм, аз не съм я карал. Не, за какво се е боснал? Бе, нищо, паркирай го до пред вкъщи. Ела ще говорим на едно друго място, кажеш. Добре. Това го запомни, това място. Добре. Да бе, чай, стой да го сложа в любимите. Готово. Дай тръгна. Служи ли го? Маркир, да. Чай, аз съм маркирал на къде трябва да ходя, чай, тук направо. Да отидем да оправим малко, да ударим и тук. Отиваме и сервис. Окей. Малко надолу. Чай, сложи се пак моя чип. Да и бутна моя чип, той няма да помогна много, ама... Какво ще стане, стане? Само напред, нали? Да. Сега на къде? Наляво. Наляво? Не, чакай. Не сме ясно. Аз се бърк, почвам да се бърка. Обърни просто самия автомобил. Не, И само... Да, разбира. Ма защо тъй? Защото ме страх, че няма да споменавам. Абе, аз го маркирах вече. Ако нещо стане с тебе, не трябва да взимаме план. Не трябва да запазим парите. Не, това не е. Само напред ли сме? Да. После тука завиваш. Надясно? Тука, да. И продължаваш пак на дясно. Брат, нещо отказаха на тя. Това кола отказаха. Да. И сега потегля само напред, докато не видиш гаража. Не взимаш сега да капам цяло. Много не гаш, не трябваше да си чуя. Ма това не е ли сервижа на Кирил? Защото аз преди съм се правил колата там и затова. Това беше този сервис. Да. Ето бе, пише Kero Services. Той Kero си май ще го оставя на автомат. Набързо ще отида да проверя камерите на... това. Да, си кажеш бе? Я ми дай пари, камионите. бе. Я ми дай пари, бе. Колко ти трябват? 2-3 милиона, аз после ще ги върна. Ама... И трябва ми 2-3 милиона от чистите пари. Имам предвид капитал парите. Окей, но да знаеш... Добре, сега трябва да изчакаш на... вечер ще правим банка, човек, какво те интересува? Да, трябва да изчакаш да преборя парите. И преброй ги, имам предвид по банко... Не, пратини ги по банков път, брат. Пратини ги по банков път. Окей. Те по банков път пак ще се оставят. 370, че е малко. Дай си това, визитка. Да запиша банковете номер. Визитка бе, такава, като моята. Чакай бе, аз мисля, че друго ми говориш. Мисля, че ми говориш за клиентския ми номер в банката. Не бе. Чай само вие как беше, защото аз малко съм ги позабравил тия. Не това. Гиф е това. Да. Чай, че на телефона ми е трудно още да работя с iPhone там да ти дам номер, сеш ли си. Да ги копирам. Малко ми е трудно да работя с това. Принципно. Така. Сега трябва, че парат 3 милиона. Кото стане. Да ми са последните ми живот. Помниш ли Обер от Paradise? Те оттам ми останаха. Да бе, знам, че имаш, че пари, ама моите пари, брат, са кеш, са кеш са у нас. Предвид не са ми тука парите, не мога ни го. Няма проблеми. Нещо, брат, полицайите ма търсиха човек, ако бях ги вкарал 3 милиона в банката, не ще е по-малко подозрително. Виж сега, аз след малко ще имам работа с полицайите, защото знаеш, че съм главен секретар и трябва да дойдеш. Ще дойда, ама... Да даде ги? Да бе. Чай. Да нещо мога да не гръм сега. Да, мога, благодаря. Сега мога да дадем на тази кола. Трябват ми стрит буни.
Дай готово. Готов? Нали... Да бе. Та кола трябва да го скрим някъде обаче. Тя е без фаня, не трябва... Добре, карай всяка магазин. Тя беше, ако не се объркали, какво? Аз не помня. Не, тя не е за нищо, тя беше по-разколо да си преберем. Сега погледнато ни трябваха само тия двете коли, давай тръгвай сега. Чай, аз тогава забравя. Де трябваше да е тунингош, ама... Все пак да има. Добре, сега си тук само напред. Не, си тик се какво е тая кола. Давай. Давай, имаш още напред. После преминаваш тука. Къде? Давай. Не, в смисъл, преминаваш напред. Давай. И тук вляво. Вляво? Майка ти дева, каква има засечен, да. И продължава само на... Не видиш в ляво магазина. Ти обаче много яки джани си сложил. Чай, че тук... Аз ще ти го кажа преди малко, обаче чаках GPS-а. Добре, зачаткай га някъде. Чай, че не мога да пусна да бъда. Зачаткай га някъде, зад магазина. Да, тя не се забелязва за това. Да. То никой няма да знае. Може си мисля, че на... В момента ще си мисля, че примерно Бира може да го прави собственика на магазина. Просто не иска да се разберат. Ето и тази врата, че трябва... Добре. Знаеш, ще предполагам да сменим плана. Аз изляза от тази врата и да сложа набързо бомбата. Искаш ли? Добре, чакай, сигурен ли си, че ще успееш? Да. Но после трябва да тичаме до нахуя, що не я паркираме отпреде. Коя тази? Нашата. Добре. Или искаш, чакай, имам друга идея. Слушай бомбата на нашата кола. Аз с тази кола, която ще паркираме отпреде, ще тръгнем и ще отидем тук до отзад, до къща, ще вземем нашите бягам. Добре, аз само да сложим бомбата. И тия служа, ще им паркирам колата отпреде да я пригадам. Добре, ма трябва ми... Малко трудно да я сложиш, защото... Трябва ми помогнеш с кода да я правя. Само ми дигни багажника. Този клан ще ти липсва ли? В принцип да, ама ще опитам да ми я оправят, ако остане нещо. Знаеш, дай в някоя врата, отвори тази врата. Не оставяй, ще си взема нова, достатъчно пари ще изкарам. Не, тогава предния капак да я сложа. Предния? Той ще се вижда. Добре, дай в задния. Залепих я, давай. Майко, как се чува? Давай, затвори багажника. Как чува, чакай, че това ми кърти ушите. Това пилка на тази бомба. Добре. Не се вижда. Багажника. Добре, аз вземам другата кола. Тази после. Окей. Добре, камионите са тук и това е собственика на камионите. Първо вися. Примерно аз ще обирам бобкада, ти ще обираш вътре магазина. Да ти дам ли шперцове? Да. Добре. Аз съм много добър в шперцове, трябва ми да дадеш много шперцове. Защото ще ги чупа постоянно, аз съм добър в тия работи. Добре, ще дам 15. Да не остана. Добре, вися. Като почнеш да спамиш по радио, убиваме и този пред нас и крада камионите, в смисъл всичко, което има вътре. Ти почвай сега, защото те ще получат сигнал от мен. Добре, давай, тръгвай. Ай. Не съм добър в тия работи.
камион е обран. Брат, аз ми е трудно работя с тези шприци. Ако искаш, аз ще ти помогна, ако свърши бързо. Надявам се. Единия го разбих. Сега ще видим какво взема. Моля? Трябва да взема една бележка, брат. Не да взема бележката, много лошо. Ще остана само на камион. Не, само пари взех. За много другия гласов апарат да има повече късмет. Ще трябва да вземем бележката за сейф. Втория камион е обран. Идвам да ти помагам, ако има нещо. Не, аз вече го разбих втория. Добре, браво. Да, но взема касовата бележка, моли се. Да, но. Това не е касовата. Аз всеки път казвам касовата бележка, брат. Просто бележката с кода, брат. Знам, че това вчера кикери вътре. Те идват ли полицайите? Някой те. По принцип сега ще чакаме полицайите, защото... Да. Защото имаме заложник и може да нам поискаме нещо от тях. Брат, няма бележка. Нищо. Нищо бе, аз от тия взимах чай. Сега ще ги преборя, дай ми една минута. Добре. Чай. Сега ще си отворя раницата. Сто, 200, 300, 400, 500, 550, 900... Стой вътре, може че оръжие да отиде преговаря. 1 милион. Не, аз ще му оръжие на него, да му Да, преговаря. добре. 1 милион от едната турба, от втората 9. 9. Да, от втората е 9, от първата е 1. Това е добре. Не сочи към полицаите. Те се учат, те скърби. Кажи им да не сочат. Не ви чувам. Добър ден. Добър ден, офицер Георгиев. Какво ще искате за свободата на залог? Чай съм вежка. Чакам. Така. Добре. За свободата на заложника, какво ще искаме? Значи ще искаме чист път, евентуално на... Изчакайте вежка. Лева, ляво дясно чист път. Според тебе? Не помня на къде беше. Дясно. Кое? Къщата? Давай място. Наляво. Ляво. Добре. Да я маркирам ли набързо тук на телефона да майка се качим? Да, пробвай, да. Значи, наляво. Искаме чист път. Маркирана е. Като се качиш Да, и я наляво. виждаш, аз ще ти диктувам. Това не е ляво да там. кажа. Това е дясно. Искаме наляво, нататък. Много слабо се чува тази. Два ги разбирам. Добре, ще изчакате. Да знаеш, сложих бомба на заложника. Така, бе. Извинете, господин полицай, вие чуете ли го така? Сложих бомба Да, на много слабо заложника. го чувам. Окей, чай. Но той и полицай не мога да говори, бе. Ало, господин полицай, тук ли сте? Да, тук съм. Чувам го? Ето, брат, аз го чувам супер слабо, аз нищо Аз го чувам. Едва го разбирам. Аз го чувам, добре, но сте това нещо, тъй. Добре, искаме път наляво и това е. Вие след това друго няма какво да преговаря с вас. Добре. Правителствам прокурорите. И сега го чувате нормално. Давай. Абе, отдръпнете си от вратите просто. Добре, сега как е? Да, може да се отречете, ма. Защото, нали, не сме. От вратите пречат просто. Добре, отиваме в път наляво. Искаме чист път наляво. И съответно да, и заложника може да се го приберете като искате. Добре. Абе, главният секретар ще не да иде на година. Не, бродър. Отиват. Нищо не чувам. И аз това се опитам, слушай, натиснете мускула под escape. На това. На телефона си. В момента главният секретар не е в града, затова не дойде на одира. Ясно. Отиват. А ти? Асистент чифа тук ли? Не, Заместник шефа. Ясно, значи няма никой малко по-главен, ясно, значи вие сте просто нормални полицаи.
Тоест кадети ли сте, соло кадети ли сте? Аз съм Yes. офицер. Аз съм лейтенант. Аха. Ясно. Ай, пън колега. Ай, колега. Давай. Чакай, Нали чакай. си? Еми да, чай, че аз се обърках. Не, очаква си ми пред с в чай. Добре, аз нали я пусна. Аз минавам първи, че ние... Трябва да се качим до това. Знам. Предлагам, че Поло да идя. Като отидем до колата, докато те минат през нея и аз да я гръмна тогава. Ма не, трябва да я гърми сега. Добре, давай. Готов? Давай. Бам, бомбата още си. Кажи ми кога трябва да скачаме или? Нататък, трябва да сме близо до това място. Ми, добре, ама ти го подмина, ти кара предишния път. Чакай. Нищо не сме видяли, дай. Къде си телефон? Лейдна ли караш ти? Абе, Чай, брат, че ми караш каза ти ми на види грешно цялата място. бронежилетка. Каза ми на грешно място. Дай така. Давай. Аз ще диктувам. Ей, тук трябва да сме... Направо. Да, Чай само. Нямаме води в момента. Трябва да сме бързи. Чай. Давай, бе. Чакай, че правя нищо. Давай тук на... Тук си там, върни. Тук може да се Накъде? качиш тук, нали? Тук тръгвай по колоните, бе, човек. Къде бе? Давай тук на... Давай на ляво Надясно? тук, бе. Ляво, тук има тук. Нали бяхме на другата Абе, страна, тук ляво имаш. Ето за тия тук ти говоря. И сега? Сега продължи напреде. Напреде. Да, давай. И след това се дръж само в дясната лента. Тук ли? И като... Да, давай сега надясно. След като... Да, Сега сега пак ли? надясно. Да, надясно. И после пак продължаваш напред и пак дясно. Тук Това е надясно. ляво. Ти тръгна напреде. Къде ми брат? Върни се. Добре. Брат, ти си... Не разбирам, говориш ми ляво Да. дясно с... Има Давай, пак, давай. Има дилей, не знам. Давай. Тук трябва да си наляво. Ей, тук. Ай. Ама Динажелваме. ти ще гръбне бомбата преди. Наляво. Да, наляво. И продължаваш сега само напреде. Бягай мен. Брат, тия коли дай, откъде ще изтачат, бе? Напред. Да. Чай, служиш колана, без балите постоянно. Сега на къде беше? Давай напреде. Не е това сила. Сега? Давай пак напред. Още напред, къде въртиш, бе? Нарочно ми изпълням. Давай напреде. И сега тук наляво. Да, в смисъл тук напред. Добре. Не бе, викаш ми наляво и аз гледам на къде наляво. Върни се наляво, човек. Абе ти просто ли си мен? Абе, ти си момент. Ти ми Давай казал тук. тук направо. Абе, аре, карай бе, брат. Знаеш колко е тъп ти. Трябва да... Нямаме бъде момент. Тук си на дясно. Близо ли сме? Да, дясно сме. Близо ли Давай сме? се напред. Да, давай само напред. Ми не мога. Не иска. Казва. Нищо, давай. Почти стигнахме. Стигнахме. Ето го. Ти гърми. Слушай, имам идея. Колега, златната дума е ябълка. Добре. Като се доближат до колата такова. Ела спредем на колата. Като се доближат до колата, гърмиш. Добре, чакай. Чакай да се доближат, дигай се ръцете. Дръж бутона. Да се доближат Чакай. още малко. Още малко, още изчакай. Дай! Не ти става? Беги! Бягай, не става, бегай! Абе как ти става, да не служи бомбата, бе? Тише, ама... Стани ли ще не дръвиш? Единия гръмна! Гръмна ли?
Абе, бе! Така, че се тук, Чакай. тук през оградата. Дай през оградата. Гръмнах го. Добре. Гръмнах го. Какво правиш, бе? Него ли гръмна, бе? Не мога. Добре, бе. Гръмнаха ма. Наблизко ли са? Не знам зад колата, не знам. Карай към колата. Ой, нямаме кола, бе, брат, гръмна. Имаме, не е гръмнал И вътре да. в гаража. Пония караше колата километра. Предавам. Дай, бързо. Не мога да умирам. Това гръмна до мене. Всичко сега съм изгорен. Ти не е нормален, как кой да гърбиш? Ма не, он има гръмна. Не съм го гръмнал аз. Чай ти дам ключовете, оближи се. Изключи, бе. Карай. Към къде? Не знам, Дай до болница. дай газ. Чай трябва да го маркирам, аз не знам къде там. Тръгвам просто, не караме. Карай някъде. Да гледам това нещо. Те са, дай газ. Чакай да спра фаровете. Добре, разминахме се, добре сме, Човек, добре не сме. видях презентацията за мен, оня полиция се възползва вътре. Добре, че ми е много прилича Тъй защо? Тай принцип мисля, че няма право да взривява Не, има. бензинстанцията. Вътрешна ситуация, ако искаш да ме стрелна мен на нос, не мога да цели страната, без ситуация отзади, аз не е бях. Ем. Карак към някакво. Леш, Ой. леш. Абе, човек, не знам къде купя GPS да се гледам, защото малко на телефона е трудно, брат. Към града е човек. Аз откъде да знам къде Как е? знаеш къде е града? Ето, не се ориентирам. Да. Виждам това, бе. Виждам това са къде е града. Ам, малко е. Аз май ще заминам в този свят, не мога така, колегите си да ориентирам. Да, бе, те намери го, бе. Да, то вече ми се побегва на тук, за тук побегва. Мали! Ай, колега! Така, ти ще влезе, бе. Аз съм жив, ти си жив, това е Ай, добре. колега, книжка от зрънчо влезе, бе. Чай, бе, аз... Чай ще... Аз Е, мога да какви си пусна. тия лако с бомбоните да си за тази книжка, бе? Абе, брат, не знам къде отиде колата, бе. Абе, там е, бе, колега, бе. Простите, бе. Надолу, бе. Май ще умра, бе. Може да заминавам на този свят, Господи, прибери, но аз не мога да гледам това колко. Тя колко не толкова да ме пира, но тук някак си от душа тая бе. Ти просто почна да не ме пука. Айде! Ай, колега, искай да потрушиш колата, бе. Махни, бе. Закарай го направо линия, Ай, да се обръчи. да, махни, махни. Не, не. Аз Ай, пак май потеглих извън града. Да. Не, бе, споко е, бе. Трябва. Е, 10-4, колега. 10 са направо. Абе, брат, защото като бях клякнал
И ръката ми понеже ми беше на главата и като е там малко по-трудно действа бутона, защото аз не мога да натисна директно и трябваше да стана и тогава може да се изправи. Нищо, пъна не стана, но поне се измъкнаха. Права линия се пускаш, как да стане? Между станцията... Няма зика. Моля да се карай, че няма да умра от изменение, защото това ще няма да умра. Май прекусното не виждат всичко, ще О. Дори никога не ще тебе се... Живота ми умира, времето няма. Карай бързо, пусни ме тук. Чай да те пусна. Ма не е така, Давай. бе. Ма не мога, бе. Давай, бе. Чакай, мога. Опа. Мама ти дейба. Манки му дейба, пак съм ураст. Къде си, бе? О, Е, чакай, бе. къде си, бе? Пак. Их. Ама къде те вкара лекар? Абе, направиха ми операция на Бързо газела. сваляй маската, сваляй маската. Колега, И си сега- оправи ходито. Ма не мога, трябва да го смена. Цялото ми Правилно. дише. Чей, не може да свалим брони. Цялото е в спирит. Добре, давай, давай. Ти го смена вече, цялото е в спирит. Давай. Ма не с тая кола, бе. Колегата, Качи се, отивам да вземам моя кола. не е по-бързо, че полицията се взе. Да, кола ще го зарежем тук, примерно и тичай към главен. О, как паркира път с ушиновения. Къде паркира Лунги? Аз не можах в този един час. Отбора съм. Караха в Да, отиваме на горния, защото няма да ходим до-близки, дете до репта. И след това след това отиваме към рептел, нали уж да ги изложа там нещо, да не следят повече по обира, да не душат. Чу ли? Кажи, че по време си намерил, след това си влезнал на сменя, ще отишъл си намерил два трупа кей, дето си го Да, изпиша. че единия е гръмно, пък другия... Не, че не е умрял от изгарянето. А пък другия много са наточени. Да, не, че се обърнал с колата, защото те не са там точно. Че се обърнал с колата. Че се обърнал 15 пъти с тази кола, да е. Сега къде беше това? Браво. Ето го. Къде? На кой рафт? Да, бе, стига, бе. Колко аз нищо не направил, питам се с окото да си гледам. Тук трябва да е. Къде? Аха, да. По средата всеки път го забравям. Не слагаш маска, защото отиваме сега в репта. Давай стикса. Брат, нямаш ли едни военни най-хубаво? Ще сега разгледа какви обувки има още. Аха, има. Охо, има ерфорски. Има ерфорски. Я? Това не са Air Force. Джордан ли е? Какво е? Да. Аха, обаче. Че трябва да се пострижа в другия магазин.
пак ще е далечко. Че малко сега. Ще намеря някакъв хубав. Той искам си намеря шапка. Добре, аз съм готов. Така също. Я се върни. Не, добре си. И сега ще се представиш, че си Далечен близък. секретар. Да, добре, че си се сменя, просто си ми е помагал. Да, шеф на такситата съм дошъл за някакви работи. Отиваме сега с БМВ-то. Ти не го включваш чепо ли? Нещо. Ага. А? По-дисциплинирано. Абе, мани ме. Да, няма да ме видят най-вероятно. И, чай да вляза радио първо. Но, 1041. Всички коли. Чакай, опа. Май, колето ще подвижа. Те се оправи, Трябва да говорим, елата претрепил полицайите. Дръж се строго с тях, ела тук. Моля? Давай ги на мене, аз ще ти ги върна. Ма не, държи. Стига без това не кажеш. Прибеди ги се едно си ги намерил, но ние също си. Окей. Ние да си направили обед. Прибеди ги Да, се да. едно си ги намерил. Ела с мене. Що нямам патрони, бе? Защото си заредил. Не, аз бях ги заредил, ама то явно са паднали. паднали. Да. На къде? На офиса? В шефското, защото там аз си държа тия оръжия. В офис. Тя е сега. Момент, сторич. Ама той е пълен с твоите оръжия отново. И телефонът Много ти. има сташове. Добре, айде. Знаеш къде са? Той тук има. Има ли? Да, има, чай малко. Ей, тук в тапа. Стой, мисля, че беше слот едно. Да, слот едно. Стой, че. Фа. Добре. Тия не идват ли? Чакам ги. Аре бе, идвате ли бе? Бе, те са в репило, аз виж, това с тяхте патрулки там. Ми идвайте бързо, защото ще ви уволнявам накрая.
искам да се държиш много строго с тях, все едно да ги обвиняваш, че не са се справили както трябва. Защо какъв ти е план? А? Защо какъв ти е план? За да може да си помислят, че наистина това са били някакви, които трябва да ги хванат наистина. И да се пробват да търсят чест. Вменяване на вина, добър съм в това. Добре. Ще ги освиркам. Обаче този вечер наистина е много як. Кое? Не този вечер. Да се оприм ли? Да бе. Доста готи. Той панталоните, брат, мислих, че се насърприм, но не са, ама все пак си пасва. Не, същите са, просто на пантоните не пише. Ще трябва да намеря такива да пише, ще ма кеф повече. Чай сега. Си презаредени 20 патрона. Аз ще кажа, че тъкмо съм бил при тебе да си извадя лиценз за оръжие. Това кое е оръжие? XM3? XM3. Да. Къде мога да намеря? Да, защото давам на едно момче лиценз за оръжие и искам да видя дали може да стреля. XM3 къде мога да намеря това? Да. Трябва да си го купиш от мен. Добре, къде е колегата ти? Не знам. Викай го. Вие до всякъде бяхте, бе? Не знам. Ние бяхме на обир на инкасо, 2 инкасота и един магазин в едно. Едни зелени камиони такива големи и един магазин до Хюмейн лаба. Колегата в момента май е изклен. Моля? Добре, вие къде бяхте? Май С колегата ти. С колегите ти къде бяхте? Бяхме много... На обир. Да, имаше обир. И хванахте ли ги? И избягахме. Как ще избяга, бе? Аз застрелях един, после гръмнахме и двамата. Но ти какво говориш? Имаш късмет, че с шефа ти, докато ме изпитваше за такова, докато ме изпитваше за... То не е докато ме изпитваше, докато ми проверяваше лицензите за оръжие, защото ми издаде лиценз за пистолет. Докато ги проверяхме, колегата ти каза, че трябва да тръгне. Аз му казах, че няма как да случи този номер, защото трябва да си взема лиценз, защото ми трябва това оръжие. И с него тръгнахме да ви търсим вие къде сте. Евентуално на половината път стигнахме и видяхме един обърнат комет и шефа ви слезна да отида да му помага на този спич, ама те и двамата бяха мъртви. Имате ли нещо общо тия два случая, или? Ние ще дойдем, ние идвам ни помогнем. Последно си спомням, че бяхме на обир. Ма не, защото тия двамата, които ги намерихме, бяха тежко въоръжени. До сега шефът ти оставяше оръжията в хазната. Да, едно тежко военно оръжие. Помпа къса, пистол XM3 като моя, явно го е открадна от мен, и микро SMG. Знам. Остана също един от тях. Само една бронежилетка такава с лилаво, с червено, черно. Аз само се спомням един как долу-горе изглеждаш. Добре, опиши го да видим да не е някой от тях. Той беше целия в червена маска. Да, записвам. Целия беше в червено. Това да не е уния, това да не е уния, дето беше такова, бе, дет беше надупчено такова, бе, беше надупчено от един знак в колата. Крит ли, бе? Беше надупчен си един знак от колата, бе. Да, това е Кристиан Петков. Аха. Имате късмет, между другото, защото ги намерихме. Преди те си бяха обърнали с колата, един беше целия изгорен. Единият целия беше изгорен, все едно някой го пали с газова уредба. А другия беше буквално се Има остана от него само бронежилетката. Само да попитам един, че ли страдал? Слушай, не мога да ти кажем точно, защото като ги намерихме, вече бяха полузамръзнали. Единият маньяк не ти кажем, че беше целия обгорен. Целият му гръб беше обгорен, защото ги претръсахме да нямат нещо в тях евентуално. Защото ние ги закарахме, ние ги дадохме на медиците и те казаха, че се предадат на близките и така, защото от тях нищо не е останало. Той единият човек, един знак се е набучил в него. Добре, записах Христо. Не знаеш тия знакове стоповете и тия предупредителните. Той се е обърнал и този знак направо е влезнал в него. А другия, той си беше мъртв. Той целия беше станал масолет.
Това го кажи на колегата ти, обаче аз този имаме още лицензи да правяме или да му дам XM3. Защото аз си ги държа вкъщи, да. Ако Така- има нещо, Така че моля да е по-сериозно се отнасяйте с тия неща, защото тия хора, като гледам колко тежко бяха въоръжени, може да изнесат сигурно един мол с хора. най-вероятно. Това са тежко въоръжени, вие също сте тежко въоръжени, така че не смятам, че нямате шанс срещу тях. Даже между другото ми мисля, че имате и по-хубави оръжия от тях, защото доколко знам РПУ-то ви има. Да бе, имаме карабини, имаме SMG-та, пистолети, помпи, всичко. И снайпер даже имаме, за секретаря и лейтенант. Ето, какво се оплаквате тогава? Имам предвид, това са перфектни оръжия за едно полицейско управление. Полицейско управление. Даже не говорим, че вие не сте ГДБОП, СЛАТ и така нататък. Вие нямате нищо общо с тия... Да, принципно. Да, с тия отдели. Вие сте просто полиция и вие имате тежките оръжия. Така че... Общо взето ние сме CSPD, т.е. Code Squad Police Department. Виж си бронежилетките между другото. Такива бронежилетки полицаите нямат, виж колко са тежки. Но значи шефа ви плаща добри пари за оборудване. Принципно да, защото вися. Аз преди ним плащах по 5 до 10 хиляди, но видях, че по-добре се справят и имат повече престъпности и почнах на 20-25. Ма вие говорили сте с кмета, евентуално за тия работи. Да бе. Защото мисля да се кандидатирам за кмет, защото таксите не ми носят никакви пари. Пък и съм учил право. Ами, сега ще свържа. Сега ще пиша по телефона как се казва кметицата и трябва да говориш с нея. Кметицата? Мгм. Коя е тя? Сега ще напиша. Тя... Чай малко. Тук ми изпраща. Стой, сега ще го напиша. Да. И това. Готов си. Ага, да, почвам съобщение. Добре, преди ще говоря с теб, но най-вероятно няма да е сега. Малко по-късно ще говоря с нея, защото трябва да отида да попълна едни декларации, че ги чакам вече от половин година, защото тази кметица човек не прави абсолютно нищо. Значи бюрото човек, информацията, обмена на информация между различните отдели е супер незамарен. Не разбирам. Чакам от вече една седмица човек за 2 декларации за 2 подписа. Да, мене, знаеш колко време? Нали помниш преди тебе, ако знаеш, че аз преди бях, едва бях такова, кажи го бе, бях лейтенант. Защото тогавашните главни секретари, на всеки даваха заплати, работи, начаха, който искаха, караха да ги в града да ходят с калашници, с маски. Ти мен сега не ме гледай, че съм с маска, защото нали знаеш, че преди малко поръхме пистолетите и не се знаем, може някоя частица. Да. Следи сега, защото им сте сваля. И нали? И сега поне като чаках 2 години да ги махнат, защото абсолютно нищо не става. И поне сега като сме такова, имам доста по-голямо право. Разбирам, само че аз трябва да изчезвам от града. Ще заспиваш ли? Да бе, за няколко часа ще няма. Ами, добре, ама това... Пречи ми... Кое? Сеш. Парите ли? Не. Аха, ма не, чакай. Това нещо, дето таковахме. Имам предвид, то стричкам, де го правихме за YouTube, бе. Стриткама, де го правихме за YouTube под патрулката ти. Това ще го качи в YouTube. Добре, ама ми го пречиш да го качи в TikTok-ито. То е много дълго, човек. То трябва да дойдеш после. Аз ще го режа на части. После трябва да дойдеш да говорим в това. Трябва да ходиш да дойдеш у нас после да говорим по такова. Им преди не да говорим, а да ти пратя клипчето, сещаш ли си? Трябва да дойдеш у нас с една флашка, да такова, защото аз по компютъра не мога да ти го пратя, брат, това е огромно.
Дойдеш после да пием по една ракия. Само флашка и ще ти откача. Няма проблеми. Окей, аз ще... Ако искаш, аз ще метна. Не бе, аз съм тук пред репелото човек и и трябва да ме вземе един приятел. Окей. Айде. Ако искаш, мога да договорим в дискордите, евентуално. Докато Ми- докато ме метне приятеля да си говорим отвън. Окей. Най. Айде.